Ще ходим към Сопот и оттам лифта, хижа Добрила, и ще снимам за новия ми канал и ще ви взема с мен. И така, пристигнахме в град Карлово до Kaufland да си взема нещо за закуска и 2 вафлички, разбира се. Когато ходя в планината, винаги си взимам 2 вафлички боровец. Нека има. И някакъв сандвич. И да ходим да си вземем. Добре, пристигнахме нали в Сопот и сега ще ви покажа. Вече съм на лифта, времето е приятно, продължаваме напред. Сме на горна лифтена станция, сега ще ви покажа гледката. Сме нагоре. Имаме едно много яко изкачване, а гледката е уникална. Духа много вятър. Ще трябва да се справя с тази денивелация по-бавничко. Аз съм натам, ама от тук се открива уникална гледка. Група отпред имаше, ама те останаха на пътя, а хижа Добрила се разклони тук. Сигурно друга да ще ходят ли, не знам. А аз влизам в една горичка. Ето. Мириши набор, ама много хубаво мириши. Добре, да видим маркировката бяло-червено. Казаха хората, че е добре маркирана. Мисля да се спра тук и да си изкарам от чантата. Си взимах 2-3 кифлички от Kaufland да се почерпа малко. И продължаваме. Ще ям движение, ще вървя по-стегнато после, защото е обед, а не знам колко ще ми отнеме пък лифта. В 5 часа е последния курс. Ето тук пише хижа Добрила. Така че ето ги. Явно съм съкратил само. Да продължаваме. Така, навлизаме в Централен Балкан. Да навлизаме. Спрях да си почина
тук под едно борче. Че настигам групата, пък искам да съм си сам, да имам повече тишина, да се наслаждавам на природата. А така чувам само шумове, джу-джу, Та ще изчакам малко, защото ако тръгна да ги задминавам, ще са озора, па вече съм на възраст, а те са млади. Затова предпочитам малко да изостана. След малко тръгвам да наваксат 5 минути, па ако ги стигна някъде, пак ще спра. Това е гледката. Сега завивам, тук пътя завива наляво. А това е надолу вече, на връщане. И тук е някаква борова горичка. Защо отивам на хижа Добрила? Защото се опитвам да опозная хижите в Централен Балкан и не само. Някой ден, като тръгна по пътят на дружбата Е3 Комимине, за да си имам някаква представа. Спал съм на няколко хижи до сега. Вървял съм по маршрута частично и го опознавам, защото някой ден ще тръгна сам по този маршрут и искам да знам горе-долу за какво става въпрос. Изкачвам съм няколко от върховете по пътя и съм вървял по маршрута Комимине, но всичко само частично. Все още нямам време да тръгна, няма да тази година, имам много работа. Дано да не удъртея много, за да стане в един момент късно, но се надявам да имам такова време и финансова възможност, разбира се. От тези хижи, които съм спал, много ми харесва. По-точно на тази не съм спал, но съм ходил. Мама Данче, ако гледа този клип, хижа Кашана, много добра жена. Мама Данче, ако ме гледаш, поздрави и все така да се справя с гостите. Хижа Ком също нова, там съм спал, много ми харесва. И още няколко. Стигнахме до най-горна лифтена станция, където лифта не работи отдавна. И продължаваме напред. До тук 2 км и нещо. Този облак не ми харесва, но ще видим. Гледката. Здравейте. Хижа Добрила натам, нали? Да, натам. 30 на минута. Защото имаше отклонение наляво за една друга хижа. Сега ме в главата, не мога да сета
Незабравка ли беше? И рекох да не се объркам, че насам нямаше маркировка, но явно съм се справил правилно. Настигнах още един турист. Гледам да забавя още повече. Общо взето маршрутът върви по коларски път, но е интересен. Влизаш в борови горички, има гледка зад мен, навръщане ще я видя. Винаги тръгна по нов маршрут, не знаен за мен. Адреналина така ма лепи в главата, че чак почва да ме боли. Дори се е случвало понякога да се просълзявам от кеф ли, не знам, от радост ли, от това, че съм тук ли, в Балкана, не знам. Просто съм много емоционален, но това е. Ще си търпа последствията с главата. Важното да сме живи и здрави. Другото си идва само. До нещо като табела. И продължаваме напред. Знаех, че и тук в Централен Балкан е имал каракачани. Аз където съм ходил, знам, че в Сливен има много каракачани, но не знаех, че и тук има. Вече знам. Продължаваме напред. Далечината. Виждам пак тази група. Даже то не е в далечината, бе. Не вървам много бързо, защо? Умишлено не върва бързо. Май пак ще трябва да почивам. Абе, няма да цовам, ама е бах ти гледката, дето се разкри, сега ще ви покажа. Нямам думи. Нямам думи. Турих си малко шапката, че малко ми замръзнаха ушите. Надолу съм с къси панталони, но не ми е студено на краката, но на главата, да. Сега малко ще я свалям, малко да ми се постопли. След много красив и лек преход стигам си дестинацията Хижа Добрила. Ще я видя на живо, защото я гледам само в YouTube. А на живо е много различно. Сега ще ви покажа. Ти да видиш. Там сигурно се излиза на Хижа Добрила по маршрута Коме Мине и се отива нататък, така предполагам. Там има
долу табели, може пък да натам. Има пастири. Сега ще погледнем как съм минал тук. Сигурно под пастира. То това не е пастир, това си е... Объркал съм се. Оп! Сега е време да хапнем нещо. Да, няма да отона. Тук ще. По билото. Си ветрец обаче. Хайде да хапнем. Виждаме оградата, т.е. Начално до Брила и до нови срещи. Само да споделя, че много хубаво готвят, поне това, което ядах аз, нали? Аз ядах една супичка, пилешка и фантичка, но беше чудесна супата. Даже не ми стигна. Ще слизаме вече към лифта и това е. Чао! Сега вървя с по-бързо темпо. Имам време до лифта. Мога да вървя и спокойно. Искам да ви споделя, че вече ми се върти в главата къде да отида през другия ми почивен ден, когато настъпи той, нали? И по пътя на връщане ще се наложи вече да съм го измислил, за да се подготвя. Естествено, че по пътя на Коме мине някой хижа, някой маршрут, отсечка, не знам. Да споделя за хижа до Брила. Обслужването е много добро. Хората те обслужват и слушват какво, що. Общо взето много ми хареса. 10 от 10. И последен запис, последен клип. Това отсреща е голям Купен, а това е връх Левски. Тук Купена, Ботев и това е пътеката към Коме мине. По Коме мине. Хвана го облака вече. Нататък се заоблачават нещата. При мен е слънце и е по-топличко, отколкото на отиване. Това от мен. Дано да съм ви бил полезен с този маршрут, който иска да го направи, да излезне сред природата и да наслаждава. Чао!